Здравейте, аз съм Светла Величкова и днес ще покажа едно много чакано за мен видео относно масажът на ушите. Това с мен е Чери, австралийска овчарка, и при нея едното ухо леко се криви, затова тя ще е перфектен пример. При австралийските овчарки, както и много други породи, тип Кане Корсо, фокстериер и още много други, където се изисква масаж на ушите, за да изглеждат както трябва, ухото трябва да е паднало надолу, хубаво, като това. При това ухо обаче тя прави съвсем лека чупка отстрани, която може да изправим с масаж. Как протича масажа? Стой! Хващаме ухото с палеца в основата му и притискаме. Когато усетиме долната част на ухото, тази, с палеца ни да станат на едно, тогава масажираме надолу. Идеята е Идеята е с масажа да изгладим тази чупка и да направим правилната на мястото, където е отстрани. Този край. Значи в момента стои правилно ухото. А сега, както и седи по принцип, е леко нагоре. Да. Хващаме с палеца основата и притискаме надолу. Когато притиснем, виждате, тук се образува един съвсем лек канал, който след малко ще покажа как трябва да залепим, ако лепим уши. Благодаря. И после ще трябва да съчетая.